Здравейте на всички, аз съм Митко Бомбата, а вие сте с последния епизод в сървъра Exotic SMP. Намирам се на синглплеера. Ако искате да си закупите компютър или периферия от сайта на GIMAS, може да използвате промокода ми Бомбата за 5% отстъпка. Така помагате на мен и на канала ми. За да ви покажа местото, което оцелявах, какво е било преди, да дойда аз, как изглеждаше и след това да видите каква е промяната, която аз съм оцелявал през последните 4 месеца. Така, това е местото, което си намерих в началото, след като намерих това место, реших, че това е местото, което аз ще живея и ще оцелявам. Ето, искам да ви покажа хубаво. И след това, за да може вие, които не сте следали епизодите и не знаете за какво става въпрос, за да може да бъдете в час. След това ще покажа и спауна, ще покажа Nether Hub-а, ще покажа фермите и така нататък. Общо взето всичко ще покажем в този епизод. Не прескачайте, за да може да видите всичко. Както казах, това е базата ми. В началното му състояние, тук виждате, имаше даже една планина малка. И след това нещо от това, което виждате, отиваше към Честрума ми. Горе планината, която виждате, после ще видите промяната, просто какво е било тук. Виждате, тук отдолу имам, виждате тук какво беше, тук тези големи планини, тук долу. Искам да ги видите просто хубаво тези работи, след малко ще видите и голямата промяна, разбира се. Ето тук тези планини, тук това нещо, тук това, насам също така имам постройки, тук тези дървета големи така. Тук ще видите промяната и тук последната промяна, която ще видите по-нататък. Сега, нека да скочим в другия уралт, за да може да видите и моето оцеляване. Бум! Биг шак! И вече сме в уралда на Exotic SMP. Зад мен това е Iron Golem фермата и както с фарма, а горе е моб грайндъра с място, където се седи АФК. Отново казвам, няма да показвам кой знае какво, просто е така. Ще минаваме покрай базата ми, за да ви покажа кое къде се намира. А вие вече самите, след като си свалите самия свят, може, нали, да влезете в уралда и да си ги видите на живо, тъй да го наречем, а не на клип. Така, показах ви Iron Golem фермата, Cactus Farm-а, горе моб грайндъра, тук това е хамбара за животни, вътре има крави и овце, тук декорации виждате, направил съм пътища, къща, която е декорирана, още една къща, която е декорирана, още една къща, която е декорирана, тук тази къща накрая направих, която не е декорирана. Тази къща е декорирана, бикън, който е вътре в самия фонтан, нали, лъчица, нещо го направя като цветовете на дъгата. Отзад има още една къща, която не е декорирана, и тази къща не е декорирана, този апартамент не е декориран, горе има хеликоптер. Тази голямата къща вътре съм си оставил нещата, които съм оцелявал, нали, през тези 4 месеца, нали. Ето това са нещата ми, сета, честплейта, шълкер боксовете, всичко, което съм имал. Тук още една къща, която не е декорирана. Тази къща вътре си има някои работи. Тази яхта, която си е декорирана, вътре като влезете ще мога да видите какви работи има. Самолета, който е кацнал на водата отгоре. Моторницата също така. И да, това е от вън. Ай, и тази, и този миниван. Изпуснахме да го покажем. Ето, и това нещо го направих накрая. Декоративните дървета, които са направени на ръка, AK Cinematic. Да, това е като цяло. Опитах се да сложа някаква декорация тук долу под дърветата. Виждате някакви рекички и така нататък. Опитах се максимално да е някакси така декорация, да има нещо уж. Но не знам доколко се получи. Честрума ще го покажа накрая, разбира се. Мината, която надолу има нещо като мини честрум и селенина, който през сезона ми е помогнал за мен и книгите. Ето там.
Не ме убивай! Да, по-малък FPS съм, защото самия World аз го хоствам, т.е. на синглплеер съм. И затова малко трудно стават нещата. Ето го за честрума, който ви говорих, нещо като мини честрум. Това е мината ми, който съм копал през тези 4 месеца. Качваме се нагоре. Ще опитам максимално всичко да ви покажа набързо. Тук Чикен Кукъра, който е доста така ми донесе храна. Тук стриптиз бара, Welcome in Striptiz Club, синята прашка. Тук доста купон ставаше през тези месеци. Тук, както казах, честрума ми, там фермата, надявам да сте видяли. И да, би трябвало да виждате промяната от началото на клипа, какво беше тук. Тук планината също така има промяна, виждате какво беше и какво е сега. И горе тук го направих общо взето ферма за дървета да си сека дърва. Тук обаче трябва да минем на survival, защото ако мина така през портала, ще сега би трябвало да стане. Така, вече сме в честрума, ето виждате самия честрум, има някои работи вътре, ако ви трябва може да си ги вземете. Стаята за енчантване, този енчантник е за 30 левел. Тук надолу са автоматичните ферми. Ето ферма за моркови, ферма за картофи, има ендър чест, ферма за жито и ферма за недървард. Долу си има честове. И да, това е като цяло от моето оцеляване. Както казах, след като си свалите уралда, може, нали, обстойно да преглеждате всичко. Само че трябва пак да мине на survival. Така, time set day. Окей. Тук забравя да ви покажа скелет спаунера. Ело, тук се влиза. Така, ето виждате, това е местото. Също така забравя да покажа и зомби спаунера, ето тук. То от тук се влиза. Ето виждате. И тук има едно зомби, който се казва Педераса. Нали? Много готин име. Забравих за рибата, която още от началото на сезона седи. Ето е рибата. Казва се майка ти. Нали? Много специфични имена имат. Да, това е общо взето оцеляването. Нека да отидем сега към Nether, за да покажа Gold фермата, Nether хъба и Guardian фермата. И да, вече съм си в Nether тунела, който не знам колко пъти го промених през сезона. Горе, тук на стълбите отгоре е Gold фермата. Само да се качим, за да може да го видите. Ето това, там горе е Gold фермата. Не знам нужно ли да се кача горе още повече, за да мога да го видите. Ето виждате. Това е самата Gold ферма. За съжаление не можах много да го ползвам, защото чак на края на сезона вече го направих, но като ставаше 1-2 месеца за приключването му. Няма какво да казвам, повечето от вас са го видели, отивате вътре, стреляте и пигмените почват да идват към вас. Тук този рестлон е за пробиване на бедрока. Някои айрон големи са паднали. Така, нека да слеземе долу. От тук Nether тунела продължава. Тук някои тунели отиват към оцеляването на други хора, но не ги показвам тях, защото не са си завършили оцеляването и затова няма да ги показвам в клип. Само да покажа и пътечката за Guardian фермата. Мисля, че беше някъде насам. Да, това е пътечката за Guardian фермата, която и до края не работеше. Не знам защо, не знам къде сме сгрешили като цяло, но не си работеше. Само да стигна от там, разбира се. И ето тук даже просто портал е уникален. Да, ето е Guardian фермата, която виждате, че сега пък работи, което е доста чудно, не знам защо така.
Долу няма смисъл да слизам. Най-обикновена Guardian ферма. От тук продължаваме по недър тунела ми. Качваме се нагоре. И отиваме към недър хъба. Да ви покажа и самия недър хъб. Ето, това е недър хъба. Които от тук може да видите, нали, тунелите към, на хората оцеляването и така ще мога да ходите при тях. Нека да влеземе на спауна. Ето го самия спаун, как изглеждаше преди ние да започнем да правим нашите проекти. Нещо такова представлява, виждате, това беше самия спаун. Виждате, няма никакви постройки и как изглеждаше като цяло самия спаун. А сега нека да отскочим и нали, в Exotic SMP, за да видите каква е промяната. Вече сме в Exotic SMP и може да видите самия спаун вече. Това е парка, който направиха хората от сървъра. Логото на Exotic SMP, папагалите, тук пътечка, фонтан, шоп, там някои работи. Но всичко това вие самите ще може да си го видите. Портала, който е на спауна, който също така аз го направих, ето този портал. Тук виждате други магазини, малка къщичка, тук друга къща, тук къща. Всичките са някакви шопове и магазинчета. Там ракети, малък нещото замък. А това е моя замък, който аз го направих в началото на сезона. Нещо като спам проект, нали, голям. Тук още една, виждаме шопове, танкове даже има. PvP арена, ето виждате. Тук отзад пак има нещо като магазинче или хотел, не знам кой беше. Още един проект, който аз направих, ето. Тук е една къща. И да, това е като цяло от самия спаун, е така може да се издигна. То пак не ми достига цялото да го видя, защото съм на 8 чинка, трябва да съм на, сигурно на 16 поне или 12-14, не знам, за да мога да видя всичко. И да, хора, общо взето няма да показвам енда. За хората, които са следяли през сезона, ще знаят къде е пътечката за енда и така нататък. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако е харесало, не забравяйте да лайкнете клипа. Долу под клипа в описанието ще има всички важни линкове към свалянето на света. Света е около 4 гигабайта RAR. Вие след това трябва да го направите на папка, за да може да влезете и да играете. Друго какво да кажа, линк към инстаграма ми, линк към сайта на Gimas. Ще има доста нови работи в сайта на Gimas, така че не забравяйте да погледнете нови продукти. Не забравяйте за промокода бомбата за 5% отстъпка. Така помагате много на мен и на канала ми. За Kinguin линк ще има, ако искате някакви игрички. И да, общо взето това ще бъде последният клип за Exotic SMP втори сезон. Повече клипове в сървъра няма да има. Започнах ново оцеляване на Snapshot 1, т.е. на Minecraft 1.13, само че Snapshot. Почти всяка вечер играя, ако искате да гледате, може да заповядате да гледате оцеляването ми. Клипове няма да има в YouTube, само на стрима ще играя. И чао-чао!